Да.
Христос воскресе! Воистина воскресе! Когато се яви на апостолите, Спасителят им казва: приемете Духа Святаго. И този Свети Дух те получиха в деня на Петдесетница. Благодата на Светия Дух е друг велик дар на Възкресението. Чрез тази благодат става опрощението на нашите грехове, нашето освещаване и нашето преобразяване. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. С тези думи Спасителят се обръща към Марта, сестрата на починалия свой приятел Лазар, и я пита: вярваш ли това? Въпросът: вярваш ли това? Христос отправя постоянно към всеки един от нас. С нашия единодушен отговор воистина воскресе, ние изповядваме: да, вярваме в това. Вярваме, че Христос е нашият живот, мир и спасение. Вярваме, че Христос е нашата Пасха, т.е. нашият преход от смъртта към живота и от земята към небето. Вярваме, че Христос ни дарява възкресение, като сам възкръсвайки става начало на нашето възкресение. От дълбочината на сърцето си поздравявам всички православни християни, пределите на богохранимата ни Неврокопска епархия и всички вас, жители и гости на престолния ни град Неврокоп. С тържеството на нашата вяра, празника на празниците, светлото и живоносно Възкресение Христово. Божията благодат и милост изобилно да се излива над всички вас, радостта от Възкресението да изпълва душите на всички ни. Възкръсналият Господ Исус Христос да ни удостои в вечността заедно да го срещнем и прославим в Неговото небесно царство. Христос воскресе! Воистина воскресе! Айде, кой са ли? Айде, кой мой? Молюся! Ваше здраве! Е, любя, дай да ме отсе! Моето здраве! Моето! Дай да! Дай майко! Дай майко! Ограде се! Ограде се! Злата! Слава! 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 И светия Божи,